Първо съм аз. Добър ден, колеги! Знам, че всички имате малко време. Радвам се, че сте тук. Знаете, повода е представяне на годишния ни доклад за 2013 година. Традиционно правим тази пресконференция. Господин Пенчев ще направи кратко резюме на доклада. Вие в папките си имате основните данни и статистиката. Самия доклад не сме ви го принтирали, той е 250 страници и ние пестим, защото сме с орязан бюджет, но е качен на сайта. Разделен е по глави, по права, вътре има конкретни примери, така че може да си го ползвате за различни материали дълго време, надявам се. Има конкретни препоръки, които очакваме институциите да изпълнят от този доклад. Но освен доклада има много нови събития, актуални новини, с които също ще ви запознаем, така че давам думата на господин Пенчев. Благодаря. Добър ден на всички, добре дошли. Радвам се да ви видя. Имате интерес към институцията. Преди обаче да говорим за доклада, искам да се спра на една тема, която днес е много злободневна. Това е темата за кражбата на лични данни и включването им в списъци на партиите, които са се регистрирали за евроизборите. И искам да ви направя едно съобщение. Значи при проверката в сайта на ЦИК, когато вкарах моето ЕГН, видях, че посоченото лице КЛП, Константин Любенов Пенчев, е налично в списъка на политическа партия Национал-демократична партия на страница 117, ред 1170. Аз, разбира се, веднага се обърнах и връчих съответните жалби до главния прокурор, до председателя на Комисията за лични данни, до председателя на ЦИК, защото смятам, не толкова, че моето име е използвано и моите лични данни, това не е толкова фатално, но що ми на националния омбудсман му крадат личните данни и ги използват най-безхаберно, тогава интересно какво очакваме. И аз наистина съм потресен от това, което се случва. И за мен това не е маловажно, както някои представители на ЦИК казаха. Какво от това? Те всички партии са внесли много повече подписи от необходимите по закон, значи нищо няма да се случи. Който се чувства засегнат, да се обърне към Комисията по лични данни, защита на лични данни и към прокуратурата и да чака, какво да чака от умрял писмо. И затова в тези писма, които аз се обърнах, това не бяха като лична жалба. Аз използвайки моя случай, използвайки това, което чух днес от медиите, аз дадах най-сериозни препоръки на тези три органа, да не казват това е маловажно, какво точно се е случило, нищо страшно няма, а наистина да направят нещо, защото се създава усещането, че държавата е един разграден двор и всеки може да си взима от тези си иска лични данни, да си ги използва за каквото си иска. И може с моите лични данни да тегли кредит, аз не знам. Или какво ли не още друго. Така че за мен това наистина е много сериозно. И аз ще държа да има резултати от проверките и съм да знам кой и защо се опитва и то повсеместно. Защото тази партия, аз не съм и чувал даже, защото тя има ресурса да краде чужди данни лични, какво остава за по-големите партии, които имат и кметове, примерно, имат и възможност да имат достъп до някакви лични данни, макар и регламентиран. За мен това е много, много сериозно и наистина това просто създава едно усещане на безверие. Аз не знам колко души в институцията на омбудсмана, 50 души сме, са направили проверки за своите лични данни, но трябва да ви кажа, че имаме установен още един случай за още една служителка на институцията на омбудсмана, по същия начин безобразно са и откраднати личните данни и са включени в списъка на някои от партиите. Или да премахнат това абсурдно изискване. За какво това изискване законово да има списъци с подписи? Да покажем, че тази партия може да събере 2500 подписа, значи, че е сериозен играч на вода или не. Дайте да премахнем тези абсурдни искания в закона, защото с това само нагнетяваме обстановките и показваме, че ние не можем да осигурим най-елементарна защита на личните данни. Толкова по този въпрос. Иначе докладът е на вашето внимание. Обърнали сме така
най-много акцента на това колко много жалби са получени в институцията тази година. Наистина са рекордно много. Аз не смятам, че това е някаква тенденция и за бъдеще. До сега постъпленията през тези месеци нормализираха се. Очевидно този бум на жалби беше и така израз на бума на гражданско недоволство, с което започна 2013 година и продължи през цялата година. Тук съм и посочил също в извадките какви препоръки сме правили за законодателството за промени, какви сезирания на Конституционния съд и на върховните съдилища, Върховния административен и Върховния касационен, по противоречива практика. Това за нас също е много важно. Може би да ви кажа само, че вчера сезирах Конституционния съд с искане да обяви за противоконституционни тези текстове от Закона за електронните съобщения, които задължаваха съответните доставчици да пазят в продължение на една година данните от трафика. Знаете, че тези промени в закона бяха много оспорвани, имаше много вълнения на граждани, но те бяха оправдани с една директива европейска и тази директива беше обявена за нищожна от Европейския съд и при това положение вече не виждам никакво основание, вместо да чакаме доктринерите да кажат дали това решение на съда в Люксембург има пряко действие за България или сега да бъде отново транспонирано чрез промени в законодателството. Аз предпочетох да сезирам Конституционния съд и да кажа дали тези разпоредби са противоконституционни, дали засягат правата на гражданите, правото им на личен живот и на кореспонденция или не. Ще видим какво ще каже Конституционния съд. Смятам, че по-добре. Да, също направихме по сигнали, направихме извънредна проверка, националния превентивен механизъм и също отдела за закрила на детето. Направихме проверка в социално-педагогическите интернати и възпитателните училища. Докладът още не е готов окончателно, но с една дума, първо впечатлението е потресаещо от материални условия, от липса на каквито и било образователни критерии, които да се спазват там и на хуманно отношение, но нашето общо мнение и това ще бъде нашата препоръка, че крайно време е тази остаряла законова уредба, която датира от 50 години на миналия век, за борба с противообществените прояви на непълнолетни и на малолетни и непълнолетни и с тези комисии по места и с това настаняване на деца, на това, че се откарна един сандвич, настаняване без срок в такива училища, които са по своята същност са затвори. Тоест, рецидивиста, когато е осъден на затвор, е осъден за определен срок, а детето не знае колко време ще стои в това училище. Смятам, че тази уредба е крайно време да бъде вече премахната. Крайно време да престанем само да правим научни конференции, международни конференции по въпросите на детското правосъдие, а най-сетне да ги приложим наистина и да се хванем, да навием ръкавите и да променим законите и да направим съответните институции, така че непълнолетните и малолетните да получават подкрепа, а не да бъдат наказани преди още да са навършили пълнолетие и да ги направим едва ли не родени престъпници. От тук нататък съм готов да отговоря на всеки ваши въпроси. Благодаря ви. Колеги, само да ви помоля да се представяте. Илияна Шишкова, TV7. Господин Пенчев, имате ли статистика в годината колко граждани се подавали жалби срещу монополите в лицето на Топлофикация или други подобни държавни дружества? Благодаря. Данните са в доклада. Доклада по отделни глави. Има глава за защита правата на потребителите и там е дадено не само, че 27% от всички жалби са срещу така наречените монополи, доставчици на обществени услуги, но имат и точно срещу които Топлофикации, колко жалби, даже не само по отрасъл, но и дори Топлофикация София и Топлофикация има го в доклада.
Значи по отношение на правата на потребителите на обществени услуги, най-много са сигналите за електроснабдяване 540, следват топлоснабдяване 526, телефонни услуги 392, ВиК услуги 258, сметосъбиране и сметоизвозване 85, обществен транспорт 28, обществени услуги в други сфери 128, т.е. общата бройка е 1957. Добър ден на Радио К2, господин Пенчев. През 2011 правите извод в своя доклад, че хората се чувстват незащитени и огорчени от неправомерни действия на държавните и общинските органи. През 2012 обобщавате, огорчени от липса на справедливост. Каква е констатацията не само за 2013 година, а за целия период на вашият мандат? И ще направите ли разграничение за тези 318 дни, в които управлява настоящото правителство? И още нещо, спрямо правомощията, които имате, чувствате ли, че изпълнявате мисията си? Какви още права са необходими на омбудсмана, за да бъде защитник на справедливост? Благодаря. И аз ще продължа вашето изложение. 2011 така, 2012 така, 2013 хората излязаха на улицата. Това показва, че което сме казвали е така и това не е само мнение на омбудсмана, това е мнение на всички тези хора, които са минали през нашите приемни. Що се отнася до това, аз не бих си позволил и не ми е работа да правя оценка на едно правителство или друго правителство. Ако ме питате дали има подобрение в защита правата на потребителите, смятам, че дори има някакви законодателни промени, те са много незначителни. Аз очаквах нещо много по-сериозно след тези вълнения, които се случиха в 2013 в областта на правата на потребителите. Има малки промени, за топлофикация няма никакви промени, за електроснабдяване има козметични, които още не са минали на две четения и което най-важното, аз съм го повтарял неведнъж, всички тези промени, тази политика за защита правата на потребителите и за ограничаване на монополите се осъществява от отделни народни представители, а не е правителствена политика, което за мен е дълбоко погрешно. Няма значение кой на чия партия е представител. Политиката по отношение на гражданите и на потребителите трябва да бъде осъществявана от правителство, защото там има експерти, които могат да балансирано да понесат всякакви необходими законови промени, без да зализат в една сфера или друга. Що се отнася до това, дали моята мисия смятам, че не изпълнявам, мисля, че изпълнявам поне до сега. Вече 4 години съм омбудсман. Самото доверие в институцията и начина, по който хората така се обръщат към мен и към цялата институция, начинът, по който ни посрещат дори на протести, показва, че хората имат доверие в тази институция. Поначало институция на омбудсмана, не само в България, в цял свят, тя не е характерна с някакви специални силови правомощия, да може да наказва, да може да уволнява. Това не е смисъл. Смисъл е като представител на гражданите, на държавна институция независима, да може да бъде трансмисията между гражданите и между властта и да принуди властимащите и на общинско, и на централно ниво да се съобразява с правата на хората. Днес подписах, може би, ентото поред писмо до кмета на град Хасково, господин Георги Иванов, не се казваше, долу не греша, ентото, с което му казвам, че не може в една правова държава да обвързваме извършването на административни услуги, каквито общината безспорно извършва, с плащането на данъци. Защото общината не е бащиня на нито един кмет, включително не кмета на Хасково. Отново повтарям, за мен той е уникум за лоша администрация, уникален пример. Не може той да ви решава от вашето право да получите административна услуга, защото вие не сте платили данъци. Искам да напомня, че този кмет в продължение на 11 месеца не издаваш акт за раждане на новородено дете, защото бащата на детето не си бил платил данък за колата. Така че ето ви пример, а такива примери са много, навсякъде аз няма да умра да ги повтарям, да ги соча с пръст и пред вас, и пред цялото общество като лоша администрация, защото това е единственото ми правомощие, но мисля, че не е малко.
Иначе би могло, може би, понеже напоследък стана дума за така много модерна темата за конституционна жалба, т.е. всеки гражданин да може да се обръща към Конституционния съд, и фактически правомощието на омбудсмана беше дадено за това да може чрез него гражданите да сезират Конституционния съд. Може би цяло все пак да се увеличат правомощията на омбудсмана в тази насока, защото моето правомощие е ограничено за разлика от всички други субекти, които имат право да сезират Конституционния съд по всички съображения, по отношение на всички актове на Народното събрание. Омбудсмана може само по отношение на противоконституционност на закони и то само такива закони, които пряко засягат правата и интересите на гражданите. Мисля, че в тази насока би могло поне като първа стъпка към конституционната жалба да се направят и правата на омбудсмана универсални в тази насока. Павлина Желева, вестник Труд. Аз, може би, частично ми отговорихте, но понеже се запознах набързо с всичките ви предложения за промяна в нормативната уредба и прави впечатление, че доста малък отклик сте получили, а по доста сериозни теми сте сезирали. Как си обяснявате това? Защото става въпрос за най-разнородни институции, от министъра на труда до... да не ги изреждам, нали, но отклика защо е толкова слаб? Виждаме, вие сте писали, а не са променени проблемните норми. Аз ще ви кажа, че едно от обращенията, които бяха по повод на промените в ГПК. Вие видяхте, че ГПК в момента има един нонсенс, че минималната заплата е 30-40 лева, а ние говорим какви отдръжки се правят при доходи над 300 лева, като се казва, че те трябва да бъдат над минималната заплата. Очевиден нонсенс. И се обърнахме към правосъдния министър и към министъра на труда и социалната политика. И сега ви кажа, че сега за мое голямо удоволствие получих отговор от министъра на труда и социалната политика, който каза, че да, че е правилно и той също ще съдейства Министерството на правосъдието, чиято работа и чието ресор е това, да инициира съответните промени. Тоест някои министри се разбираме, дори не толкова, не се чуваме толкова добре. Понеже говорим за министъра на правосъдието, искам да ви кажа, че от 3 години аз непрестанно призовавам съответния министър на правосъдието, който е той, да организира най-сетне конкурси за нотариуси и частни съди изпълнители, защото колегите и юристите пишат, казват, няма конкурси, има свободни места и така нататък. До ден днешен такива конкурси няма. И затова, между другото, като стана дума за последното сезиране на Конституционния съд вчера, имаше една идея просто да алармираме председателя на Народното събрание и премиера да направят съответни законови промени в съответствие с това ново решение на Европейския съд в Люксембург. Но после решихме по-добре ние самия си свършим работа в рамките на нашите правомощия, защото в крайна тях само да си пишем само писма няма смисъл. Колеги, други въпроси? Заповядайте. Красен Николов от Медиапол. Искам да продължа въпроса на Павлина. В доклада ви ясно се посочва нежеланието на Здравното министерство да направи нещо за домовете за стари хора с психически отклонения. На какво се дължи това? Вие от 2 години в докладите споменате, че там е почти невъзможно да се рехабилитират хора, пък дори да живеят такива. И като започнахме за обвързването на административни услуги с платени данъци, вие знаете, че е обвързано плащането на данък за автомобилите с техническите прегледи. Според вас това нормална практика ли е? Защото всички го плащаме. Веднага от последното. Не, това не е нормална практика, уви, това е в закона. Аз бях сезиран и наскоро, мисля, че писах на транспортния министър препоръки, че това е за мен неправилно, макар и да не виждам противоконституционност. Смятам, че това е абсолютно неправилно и трябва да бъде, но то е изрично записано в закона. И сега да ви премахнем това. Що се отнася за възрастни хора с увреждания в домовете, поначало цялата ни социална сфера е на една безкрайно остаряла основа. Значи, нашата социална сфера се гради обикновено на това да се дават едни пари, които винаги са недостатъчни, защото
колкото и да богата държавата, винаги не стигат пари за социално слабите достатъчно. Ние смятаме, че трябва по съвсем друг начин да се цялата система да бъде устроена. Примерно за тези възрастни хора не би трябвало да има домове и институции, би трябвало да има някакви защитени жилища, някакви центрове, в които тези хора да могат да бъдат обгрижвани. Наскоро гледах едно предаване за една жена с психично заболяване, шизофрения, която сама и съседите искат да настанят в дома в Лакатник. Не е правилно и съвсем правилно, там имаше представители в тази телевизия. Казаха, това не е начина. Тая жена може да е болна психически, но тя се взима лекарствата. При нея проблемът е друг, че няма кой да измие, няма кой да измете, няма кой да изготви, защото е много възрастна, няма роднини. Тук вече на тази база, на тази жена и социална помощ да й дадете, тя няма да извършва, тя не може да се напазурва с тези пари. Тоест не трябва да променим нещата, подкрепата, децата с увреждания. Ако направим едни адекватни центрове, които да поемат по 8 часа на ден тези деца с увреждания, тогава техните родители няма да кандидатстват за личен асистент, да получават 150 лева и да им мине живота в грижи за децата, без да могат да заработят дори за пенсия сериозно. Тези хора ще могат да работят по своята специалност, да си плащат високи данъци, високи социални осигуровки, а техните деца ще бъдат междувременно обгрижвани и после вечер да се грижат за тях. Просто цялата система трябва да погледне по съвсем нов и съвсем по-модерен начин и трябва тук да кажем пак любимата дума, административен капацитет, социални работници, които да бъдат мотивирани, да бъдат призвани с тези малки заплати, примерно и с този малък опит, трудно биха могли да вършат тази работа. Много има да правим, да не забравяме, че изтекоха 2 години, откакто ратифицира България Конвенцията за защита правата на хора с увреждания и аз не виждам нещо сериозно да е направено по този въпрос. Страхил Василев, вестник Преса. Имам 2 въпроса, те са малко различни, един спрямо друг. В началото казахте, че нормативната уредба за детското правосъдие е много остаряла. Вчера имаше един международен форум, на който министър на правосъдието госпожа Зинаида Златанова каза, че ще започнем да работим по създаването на нова нормативна уредба. Какво е мнението ви по вашия въпрос и дали госпожа Златанова е влизала в контакт с вас по този въпрос? Следващото ми питане е свързано именно с родителите на деца с увреждания. Имаше една битка на група родители. Правата на родители с деца с увреждания да бъдат приравнени към правата на приемните родители. Какво е вашето мнение по въпроса и защо според вас това искане беше отхвърлено от Върховен административен съд от 5-членен състав? Благодаря ви. Първо за този международен форум, аз не знаех, че има такъв форум, не съм намерил за нужно да ме уведомят, но аз трябва да ви кажа, че с въпросите за детското правосъдие работя откакто стъпих като омбудсман през 2010 година. Тогава замминистър ресорен беше госпожа Даниела Машева. От тогава се смениха много министри, работната група се стои, но не виждам нещо друго да е правилно. Аз не виждам, че тепърва трябва да правим международни форуми и тепърва да мислим нещо, което по въпроса аз заварих работна група с моето стъпване преди 4 години. Значи, предполагам, че преди мен се е работило също. До кога ще правим международни форуми, няма и най-сетне да седнем да напишем нещо. Просто това искам да ви кажа нещо много важно. Всички тези работни групи под детско правосъдие разбират отношението към деца, жертви на престъпление или деца, извършители на престъпление. За мен това не е достатъчно. Днес отново имам една жалба от една майка, която живее в Великобритания и която не може да се пребори с съда и с личните отношения на сина, който има със един баща, който живее в България. Разберете ли, нашето законодателство и нашата съдебна практика по отношение на родители деца и режим на свиждане, те са изградени на базата на социалистическото правосъдие и на социалистическите закони, когато никой никога не може да си помисли, че някой родител ще отиде да живее в чужбина. Това беше абсурд. И затова аз под детско правосъдие разбирам и гражданско такова. Това специализирани състави,
които да гледат и тези дела за отношения между родители и деца, които да гледат тези дела за домашно насилие. И всички тези състави специализирани да гледат тези дела в специализирани срокове. Защото в нашия случай ставаше дума, че съда и отлага се 34 месеца делото за това дали синът ти да дойде при нея в Великобритания или не. Това са абсурдни неща. Даже социален работник в случай посъветвал майките, казвал бе, той ще стане пълнолетен, ще ходи свободно. Почакай още малко, нямаш грижи. Това ли е отношението към децата? Така че имаме много какво да правим. Да не ви казвам пък за поставянето по запрещение, когато съди от Софийски градски съд се обърнаха към мен и казаха, ние не желаем да правораздаваме повече по този закон. Защото ние нарушаваме правата на хората, защото ние правораздаваме по едно правосъдие, което е, пак ви казвам, от миналия век. Няма нищо общо с конвенцията за хора с увреждания, която трябва да има мерки за подкрепа, а не мерки за лишаване от правоспособност. Защото ние това правим в момента. Лишаваме хората един път и завинаги от правоспособност, без да ни интересува дали този човек може би ще оздравее в един момент, ще му отзвучи заболяването, вече няма и вече ще бъде напълно дееспособен. Много мога да говоря по тази тема и ме боли, защото нищо не се прави от конференция на конференция, от форум на форум. Добре, концепция, ама най-сетне не почнем да работим. Колеги, имате ли други въпроси? Или ви заляхме достатъчно? Заповядай. Тереза Тренова, вестник Телеграф. Отново ще ви върна на въпроса с обвързването на данъците с административните услуги. Кмета на Хасково, казахте поредното писмо, че сте изпратили какви други случаи на отказани услуги има там. Аз ви казах там случай с самолет, дето не му беше издаван акт за раждане. Поначало много хора се оплачват, не само от община Хасково, нека бъдем справедливи, и от много други общини, че съвсем незаконосъобразно кметовете, дори общини се съвети в наредби, обвързват извършването на административни услуги с заплащане на данъци. Пак казвам, никаква връзка няма. Има достатъчно много инструменти, човек да бъде задължен да си плати данъците към общината и към държавата, но той не може да бъде лишаван от услуги. Имахме даже, последният случай беше в община Варна, в която се оплатиха едно сдружение, че им събирали, както тя наричаха такса добър ден. Тоест, за да вземеш каквото да било удостоверение от тази община, ти трябва да представиш удостоверение, че си платил данъците. Пак отиваме на този въпрос. Да. Това удостоверение, че си платил данъците, ти струва 20 лева, за да го получиш. И затова се казваха, ние да влезем в общината, те ни събират такса 20 лева за добър ден. Слава Богу, тук те се обърнаха към мен СОПа специално за да искам тълкователно решение на Върховния административен съд, но аз реших въпроса много по-лесно. Просто писахме на кмета поредното писмо и той каза, окей, тази заповед я махам. И отпадна, да. Последни въпроси или нямате повече? Нямате. Благодаря ви, че дойдохте. Надяваме се, че сме ви дали достатъчно новини за днес. Хубав и успешен ден.